в момента съм с играта. Както казах сутринта, колкото давах зор да дойда тук, две седмици каране, най-накрая дойдох до Италия. Е, това нещо исках да покажа. Това е детска площадка. Не искам да засловя как се случват нещата в България. Обаче, ако някой им покаже подобна детска площадка, където децата да учат правилата на движението, ще го черпа каквото и да е. Не точно каквото и да е, ама едно хубаво иски ще го черпа. Аз по принцип е джак. Не смятам, че е кой знае колко много скъпо или прехвърлено, но общо взето е хубаво иски. Не от най-скъпите, не от най-ефтините, нали. Та една бутилка чак със сигурност ще има от мен, ако покаже или ако ми каже къде има нещо подобно. По този начин да изглежда детска площадка с мостчетата, с улиците, с знаците, с пейките. Това няма да го коментирам, естествено съм в Италия. Ясно, че по този начин стоят нещата. Имам пред детската площадка. Не е заключена, може да се влезе. В принцип, когато е топло, тук е пълно с дечолига. Прелеза как са го направили. Знаците. Е там светофарите как са ги издокарали. Просто са сложили истински. Ако някой ми покаже нещо подобно в България, ще го черпа. Не сме като италианците определено, но мисля, че в много отношения може да вземем пример от тях. А едно от нещата е тая детска площадка.